Знаеш ли, че днес можеш да започнеш бизнес само с телефона си? Не ти трябва лаптоп, не ти трябва офис и със сигурност не ти трябват хиляди левове. Истината е, че телефона в джоба ти може да се превърне в машина за пари, ако знаеш как да го използваш. Днес ще ти покажа 5 бизнес идеи, които можеш да стартираш буквално още днес само с телефона си. Петата идея е една от най-добрите, така че остане до края на видеото. Преди да премина към първия бизнес модел, трябва да разбереш, че всичко отнема време. Аз също искам бързи пари, колкото и ти, но реалността е, че те не съществуват. Така че бъди окей с факта, че първата седмица може да нямаш никакви резултати. Първата бизнес идея е изключително проста и можеш да я стартираш още сега. Тя е препродаване на продукти. Всеки от нас има неща, които стоят по шкафовете и не използваме с години. Неща като дрехи, техника и дори мебели. Вместо да съберат прах, можеш да я качиш в сайтове за втора ръка продукти и да изкараш някакви пари. И когато направиш първите си продажби, можеш да преминеш на друго ниво, да започнеш да търсиш продукти, които са под средната цена на пазара и да се опиташ да ги продадеш на по-висока. Разликата ще бъде твоя чист доход. Това е един от най-лесните начини да стартираш бизнес от телефона си, защото почти не изисква никакви инвестиции. А най-ценното е, че научаваш как работи реалния пазар, какво се търси, какво се продава и на какви цени. Това знание ще ти отвори врати за по-успешни бизнеси в бъдеще. Втория бизнес модел е услуга за развитие на социални мрежи. Истината е, че всеки бизнес има нужда от стойностно съдържание в социалните мрежи, за да привлича повече клиенти, но много малко хора разбират как работи. Тук идва твоята роля. Може да създаваш текстове, да записваш видеята, да ги обработваш и да ги качваш и всичко това от телефона си. Бизнесите са готови да плащат за тази услуга, защото им спестява време и им носи пари. Предимството е, че можеш да започнеш без буквално никакви разходи. Това, което ти трябва е телефон, интернет и безплатна програма за обработка. Когато изградиш опита и доволните клиенти, ще можеш да се вдигнеш цените бързо. За да намираш клиенти, можеш да започнеш да ходиш по физически бизнеси в твоя град. Също така можеш да обработиш няколко видеоклипа, които да са ти портфолио и да ги показваш на клиентите. По този начин ще покажеш какво можеш в действителност. Третата бизнес идея е да използваш силата на YouTube Shorts. Това е един от най-бързо растящите формати в интернет, защото хората обичат кратки видеа. Проблемът тук е, че YouTube не плаща много в България от гледания. Но има решение. Може да си купиш американска SIM карта от Amazon, която да използваш, за да можеш да си направиш профил американски и така да достигаш до американска аудитория. Така започваш да таргетираш аудитория от САЩ, Канада и Великобритания. Там CPM-ът или печалба на 1000 гледания е много по-голям от България. Съдържанието не трябва да бъде сложно, просто можеш да вземеш видеоклипове от други профили, които са в TikTok и в Instagram и да ги публикуваш. Също така можеш да вземеш филми и да ги наредиш на части. Хората обичат да гледат отново подобни видеа и в друга платформа, ако ги направиш по-атрактивни. И сега въпросът колко може да се изкара. Средно при 1 милион гледания може да получиш около $500. Зависи от това какъв е твоя контент. Ако е в бизнес сферата, ще има повече пари. Ако е примерно забавен, ще е по-малко. И както казах, всичко това можеш да го правиш през телефона си, да намираш видеа, да ги обработваш и да ги качваш. Четвъртия бизнес модел е създаване на микроуслуги. Това са малки конкретни услуги, които можеш да решаваш от телефона си за други хора. Това са например банери, редактиране на снимки, редактиране на текст, писане на блогове, автоматизиране на профили и така нататък. Идеята е проста. Взимаш умението, което имаш и го пакетираш като услуга, която можеш да предложиш в Fiverr или Upwork. Там ще започнат да те търсят хора, които искат тази услуга. Друг вариант е да развиеш свои социални мрежи и да го публикуваш там. Предимството е, че започваш веднага, без голяма аудитория или инвестиции. Всичко се управлява от телефона, от комуникацията с клиента до изпълняване на услугата и оттам до доставката. С времето можеш да увеличиш цените си и да създадеш малка агенция, която ще ти помогне да се развиеш. И стигаме до най-добрата идея – продаването на дигитални продукти. Това е бизнес модел, който може да стартираш изцяло с телефона си и може да ти носи години пасивен доход. Пример за дигиталните продукти са електронни книги, курсове, пакети, консултации и планери. Създаваш ги веднъж, качваш ги онлайн и ги продаваш неограничен брой пъти, без да се налага да правиш друго освен маркетинг. Най-хубавото е, че не ти трябва огромна аудитория, за да започнеш да печелиш. Достатъчно е да избереш ниша и да намериш конкретен проблем и след това да им продадеш решението с дигитален продукт. Дигиталните продукти са бъдещето, защото комбинират свобода, ниски разходи и потенциал за развитие в бъдеще.
Ако трябва да избереш само една идея, която да промени живота ти, избери тази. Това е бизнес модел, с който се занимавам през последните години и ми е генерирал над 150 000 лева за 14 месеца. Това, което правя, е да намирам лесни ниши с конкретен проблем, след това създавам електронна книга като решение и я продавам. Ако това е нещо, с което искаш да се занимаваш, може да се запазиш консултация с мен и да разберем дали си подходящ за програмата ми и дали ще мога да ти помогна да изградиш подобен бизнес. Натисни първия линк под това видео в описанието, той ще ти отведе до страница, в която ще разбереш какво точно представлява моята програма и ще можеш да се запишеш за консултация. Ако това видео ти е било интересно и полезно, ще се радвам ако се абонираш.